баланса, какво е за теб, как го поддържаш, с някаква тайна медитация, с някаква манифестация? Това, което аз правя е комуникация. Тоест в основата на добрите взаимоотношения, на дългосрочните взаимоотношения, бих казала това и в бизнеса важи, и в семейството важи, е добрата здрава комуникация и своевременната. А второ е да намираме време за семейството, така наречения баланс или хармония, т.е. да знаем кога е времето за работата, за бизнеса, кога е времето за другите хора, кога е времето за нас, кога е времето за семейството ни. Здравейте! Добре дошли в поредния епизод на Лидерски влог към Лидерски форум 2025 и Денят на жената предприемач 2025. Днес на гости ми е една много интересна бизнес дама, Красимира Ангелова, и тя ще ви каже много полезни неща, така че останете с нас в следващите минути. Краси, добре дошла и веднага минавам към въпросите. Ти си много пъстра личност, минала си през собствен бизнес, сега се занимаваш пак със собствен бизнес, но учиш и други дами как да могат да излизат извън рамката. Така че първо ми се иска да ни споделиш какво е това квантово лидерство и как може то да е полезно в управлението на един бизнес. Първо искам да благодаря, че съм тук с всички вас, с всички дами. Мога да споделя, че не само жени, но и мъже, за което съм много щастлива, защото те са много добри и предприемачи, и бизнесмени, и хора, които манифестират добре. Какво е квантовото лидерство и управление за мен? Момента, в който ти не си само в логиката, не си само в таблиците, не си само в цифрите, не си само в физическата материя, но ти се обръщаш към себе си, към своята лична енергия, за да можеш да твориш отвътре навън. Тоест да не е на сила, тази цел трябва да я постигнем, другата бизнес визия, този е направил тази сграда, да и ние ще направим по-голяма сграда. Да бъде по един мек, лек, естествен, женски начин през нашето вътрешно вдъхновение. Т.е. през енергията да творим, а не през логиката. Добре, и така неизбежно отиваме към втория ми въпрос. Ти имаш една много хубава тема, силата на жената визионер да твори бъдеще без граници. Тя е част от панелите и съответно от програмата ни на Денят на жената предприемач 2025. Имаш и книга "Бизнесът на бъдещето". Да. Така че ми се иска да споделиш пред аудиторията какво ще могат да научат от теб по време на форума. Малко повече детайли да дадеш по твоята тема. Това, което ще споделя повече на форума, визията, как може една жена да има дългосрочна визия, в същото време да запази женската си същност, да бъде спокойна, да бъде дори харизматична, да има своето си семейство, да създава дечица, но и да твори за другите хора, да дава принос към обществото, защото в последните 5 години аз изградих бизнес от нулата. Така мога да кажа, доста мащабен, не само на национално, но и на международно ниво. Създадох, мога да кажа, стотици програми, повлиях на стотици хиляди хора да могат да се обърнат към себе си, да творят през себе си, да не прегарят, да не влизат в депресивни състояния, да не са тревожни, наистина да мислят за себе си като хора, които могат да бъдат спокойни, които могат да имат мечти, които могат да правят ежедневни действия за тези мечти и да живеят един щастлив живот. Другото важно нещо за нас като лидери, като предприемачи е когато работим с други хора, когато създаваме бизнеси, какво можем повече да направим за хора, които, например, в този момент не могат, например, както са децата. Затова и създадох фондация за образование без граници, за да подпомогна дечица, които имат много потенциал, имат много знания, интелект, но в същото време не могат да излязат извън границите на България сега, поради различни основно финансови причини, и фондацията ни да помогне на тези деца. Тоест това е като продължение на това, което правя като предприемач, като жена, като майка, защото аз съм вдъхновена от нашата дъщеря. Имам 3 деца и дъщеря ни е първото ни дете. Когато тя замина да учи в чужбина, тогава се вдъхнових, и това беше преди
4 години и си казах, един ден аз ще направя нещо за такива деца, които имат желание, имат капацитета, интелекта, но нямат финансовата възможност техните родители, аз да им помогна. Това е доста похвално и в тази връзка ми се иска да споделиш баланса, какво е за теб, как го поддържаш, с някаква тайна медитация, с някаква манифестация, с нещо, което поддържаш баланса, семейство и да развиваш се непрекъснато бизнес, но и все пак да развиваш своята личност като жена, както и ти сподели преди малко. Да, има такава медитация в Manifest Code приложението за баланс, спокойствие, хармония. Това, което аз правя е комуникация. Тоест в основата на добрите взаимоотношения, на дългосрочните взаимоотношения, бих казала това и в бизнеса важи, и в семейството важи, е добрата здрава комуникация и своевременната. Защото когато човек мълчи, премълчава различни неща, които потиска в себе си и в един момент, така както се казва, чашата прелива. Затова комуникацията е на първо място. Второ е да намираме време за семейството, така наречения баланс или хармония, т.е. да знаем кога е времето за работата, за бизнеса, кога е времето за другите хора, кога е времето за нас, кога е времето за семейството ни и да даваме такива отрязъци от време и на тях, да е пълноценно също. Не просто да сме в една стая и всеки да прави, да си работи, да сме заедно физически, емоционално, ментално, да сме заедно дори за 1 час на ден. Би ли споделила някаква тайна формула, ако човек само 5 минути отделя на ден, за да прогресира? Хората често казват, няма време за нещо, 50 минути, 1 час, леле, това е толкова много време. Как пък семейство, пък бизнес, пък приятели? Ако има 5 минути, понеже това е критичният минимум, който всеки може да намери в деня си, какво е това нещо, което може да го задвижи и да го прави? Ако има 5 минути. Първо всички ние имаме 5 минути. Бих казала на първо време медитация и дишане. Тоест, ако ние даже 5 минути е много време за дишане, 2 минути, ако отделим да направим дихателен цикъл, където да вдишаме, да броим до 6, например, да задържим 4 и след това да издишаме на 6. И това да го правим 20 пъти, това е по-малко 2 минути, ние ще се почувстваме много по-добре, отколкото ако не го правим, защото масово ние дишаме много плитко. И поради това започва стрес, тревожност, паника, закъснявам, задръстване, няма къде да паркирам. Това всичко създава огромен стрес вътре в нас и после ние имаме определени задачи, цели, които трябва да изпълним, бизнес цели, които трябва да направим, срокове, които сме си поставили ние или заради нещата, които сме задвижили. И ако ние не си отделим тези 2, 3, 5 минути, просто вредим на себе си. Затова дишане и медитиране. Аз също практикувам с дишането или 4-4-4 или 6-6-6 и много ми помага и въобще не се притеснявам, няма къде да паркирам, манифестирам си едно място бързо, случва се. И в тази връзка ми се иска да кажеш, ти манифестираш всеки ден или периодично? Всеки ден. Манифестирам всеки ден от паркирането, като започна всичко при мен е изманифестирано. До всяка една книга, всяко едно събитие. Спомняш ли си, когато преди колко време си писахме с теб и ти ми сподели как точно днес се реши. Ето това е силата на манифестирането, но и това е човек да бъде осъзнат. Тоест, когато дойде мисъл в главата, ти да направиш действието. Но за да чуем мислите си, за да чуем този някои хора казват интуицията, гласът на интуицията, за да чуеш, ти трябва да си успокоил всички външни други дразнители. Външните дразнители са всичко, което ние правим, задачите, които имаме, всички обаждания, които ежедневно правим по телефон, физически с хората, т.е. това са външни дразнители и ние заглушаваме тогава интуицията си. За да можем да върнем интуицията, т.е. някакси да ги балансираме, ние трябва да седнем да медитираме, да се обърнем към себе си, да дишаме и тогава, когато чуем това тънко гласче, ние да направим действието.
Да, това е много важен момент, който обаче много хора го изпускат и съм сигурна, че ще дадеш и доста повече детайлна информация по време на нашия форум. А също така на сцената ще имаме и от Art of Living представител, който ще даде много детайлно и за медитации, и за това как да ги прилагаме в бизнеса и в личностното си развитие. Така че съм много щастлива, че ще бъдеш част от този форум и бих искала така за финал да споделиш нещо, което би искала да оставиш като послание към нашата аудитория, като се обърнеш към нея. Моето послание към всички вас е, че всяка една жена, всяка една дама може да бъде успешна в бизнеса, може да бъде успешна в семейството, може да бъде успешна в обществото, да дава своят принос и как всичко това може да се случи и при вас. Заповядайте на 24 ноември, Деня на жената предприемач и Лидерския форум. Очакваме ви!